И да всичко и гледа това видео, аз съм Спарки и днес започваме една поредица Survival на Minecraft. Така, това ще е с малко модове, по-точно никакви модове нямам, само описание и това. Минимапа, това е. Просто Survival на Minecraft. Ще видите как ще се казва, вече съм го измислил, нали, поредица как да се казва. Става нещо. Нищо не. Значи, на един workbench да таковам, да бъдем щуваме тук в това. Само така ще направя такова. Ще направя, нали, поредица на Outlast. Но ще бъде без фейска. По-нататък може да е с фейскам, но за сега не мисля да е с фейскам. Така. Знам, че тук на клипа YouTube прави много черни клипове, нали списал тъмно, много тъмно. Fuck. Creeper. О, хайде. Никой не пропусна. О, той няма да пропусна. Поплисам, не знам. Като се надърна на кирка, няма да пусна. Само да много минават това. И тук си направим една дупка. Гледам тук съм. Е така. Защото така мога скелет да дойде да стреля, пък така ще се качи нагоре и не мога да стреля. И вижте колко съм умен. Като е. Това ще ме счупа. И ще му сложа. Да. Много хора. Ще нямам камера, човек. Не чакам да слагам тук. Много цветя, там рози от всякъде. Аз правим. Това. О. Изработвам къща. Нали за сега мисля да съм тук. По-татък може да се направя отвън къща. Мисля това място на кеф между другото. Спаваме тук и сега повечето хора ще кажат: "Ой, ти си там, където спава, там си правиш къща." Не си правя къща, където си искам. Просто е място... О, фак. Погледнал, мале. Само нямата пак ще...
Тук дупка ли има? Не, няма дупка, но чай ще трябва. Ала аз съм ония Айрон Николи. Той е верно, че беше. Верно, че да. Но ще... Фак. Ча се израскам здраво. Не, тук няма пръска. Аре, бе, вънка ли сте, нали? Накрая, бе, те бъднащи. Абе, знаеш ко? Излизам. Си е пал май. Само си направи. Айде. Айде. Не. Скелет. О, майко, клипарите и скелетите и на майката. Орел! Спринт! Хоп! Абе, с тормоза аз. Те бе тръсти грозен. Така. Насладете се на музичката, която ще сложа. Вероятно ще дъпте. Флъп. Много чувате някакъв гаден звук. На това са съседите горе правят ремонт. Сред зима. Тук ще цепа. Хе-хе-хе. Не мога ма биш така, а? Може ли биш? Можеш! Доколко можеш да се слага той? Айде. Нищо не съм за... Не стистика. Лещите. Охо. Надолу. Аз не чувам. Лесно, лесно това човек. Аз съм тука. Той се оформям. Нечко, слушай се. Малко тъмничко ще ви бъде. Нещо ще сложа така и. Мат. Аха, кобетойн. Ден. Дай. Така отивам за овце. И мисля да убия 3 овце, да си направя едно легло. Едно такова намазано легло. Малко. Маля, 3 сърца съм съп. Ще имам. Майме. Половин сърце съм.
повизето. Оставам се в къщата и спирам, тъпя клип. Айде, бързо. Къде бе? Така е. И само си довърша къща. Хоп. Трябват ми камъни, между другото много камъни ми трябва. Пах му майката нещастен човек. Така е. Ай. И това беше от мен, надявам се клипа ви е харесал и... Ай, чао!